Аз вече не съм същия човек, който бях. Не съм сляп, просто мълча. Понасям, наблюдавам. Оставям ви да играете глупавите си игри, вярвайки, че имате надмощие. Защо ли? Защото бях наранен, преживях твърде много, неща, които ме промениха. Малки разочарования, големи удари, тишини, предателства, всичко. С времето се пречупих, но не се счупих. Изградих се наново, с белези вместо думи, с стени вместо обяснения. Но истината е, че съм винаги 2 крачки пред вас. Гледам, чакам, докато вие дори не подозирате. Обичам момента, в който си мислите, че сте над мен, че сте по-силни, по-умни, по-добри. Нямате представа кой съм и на какво съм способен. Хората ми казват, че вече не съм същият, а аз се усмихвам. Мислите, че не знам? Разбира се, че се промених. Болката прави това с нас. И понякога тишината говори най-силно. Просто чакам, но този път не за прошка, а за възмездие.